Здравейте, приятели! Аз съм голямата лодка и добре дошли в специалния ми клип в чест на достигането до 1000 абонации! Първо, искам да благодаря на всеки един от вас за подкрепата. Отне цели 2 години да достигнем до тук, но след много усърден труд, най-накрая го постигнахме! Причината, поради която в този клип говоря народния ми език вместо английски, както обичайно, е доста интересна и смешна. Някои от наскорошните ми видеа получих няколко коментара от пълни тапанари, които твърдят, че не мога да говоря като хората. Нищо, че за сметка на иронията, самите те също не са от англоговорящи държави. И след като направих публикация, показвайки тия хуйбонци, получих един коментар, в който ми беше предложено да направя няколко видеа на майчиния ми език, да им покажа на тия красотата на българския език. Следователно си помислих, че това е много интересна идея. Затова реших спешалът да е на красивия, роден български език. Първоначалната ми идея за този клип беше в него да отговарям на ваши въпроси, но тъй като получих едва няколко въпроса, измислих нещо друго вместо това. За да отпразнуваме всички заедно тези 1000 абонации, ще пробвам всички GTA игри на стария ми Lenovo IdeaPad 115 IBY лаптоп, чийто процесор е двоядреният Intel Celeron N2840, който е толкова бавен, че дори този Core 2 Duo процесор от 2006 година го мачка. Лаптопът също така има легендарните Intel HD Graphics Bay Trail, които са по-бавни от GeForce-ката 210, според този, нека и аз да призная, не толкова достоверен уебсайт, но какво да се прави? Също така имаме на разположение 4 GB Single Channel RAM, както и този хард диск, който много обича да тарка като... Винаги когато го накарам да ми отвори дори най-леката програма. Освен това, използвам олекоцена версия на Windows 10, за да сме сигурни, че няма никакви Microsoft глупости, които да правят Celeron-чето по-бавно от процесори от 2005 година. И без това е по-бавно от процесори от 2006 горкото. За тия, които все пак зададоха въпроси, ще ви отговоря на въпросите в края на видеото. И нека да започваме! Нека първо да започнем с играта, която даде начало на тази легендарна поредица. Дами и господа, това е GTA 1 от 1997 година. Това са настройките, които използвам. Използвам най-високата резолюция, която лаптопа ми позволява. И това са останалите настройки. Да, също оставих и тия ефекти за прозрачност активирани. Нека да си изберем готин герой. Е, тази Мики доста ме кефи. Grand Theft Auto! Ето това е първата GTA игра. Това бяха дните преди GTA да беше 3D. То пак до някъде е 3D, ама пост камерата отгоре. Нека да откранем ето и моторче. А, ето. Иначе, като цяло, върви добре. Ама не знам дали трябва да бъдем изненадани или не. То изглежда кадрите в секунда са заключени на 24, защото не виждам повече от 23-24 кадра. Но както и да е, поне знаем, че първата GTA игра може да се играе на Celeron-чето. GTA! Хиляда 969-та! Сигурно повечето от вас знаем кои са Майкъл, Тревор, Франкли, Нико Белич, Си-Джей, Томи Версетич и дори Клод, но чували ли сте за Родни Мураш? И да, вижте! Ако искате да играете GTA в Лондон, възможно е. Перфектно
върви играта. Ако някога искате да играете GTA, която се състои в Лондон, това е. Почти забравях, че има и GTA Лондон 1961 година. Интересно ми е да знам каква е разликата между GTA Лондон 1969 и 1961 година. Освен годините, разбира се, защото всичко ми изглежда еднакво. Какво по дяволите прави Формула 1 от тук? В откритите улици на Лондон, ей, тъй си имат състезание. Тъй си карат Формулица 1. И с улиците на Лондон без да им пука. Сега нека малко да поапгрейднем с GTA 2. Ето това са настройките, които използвам. И нека да поиграем малко GTA 2. Ама чакайте, как по дяволите една игра от 1999 върви с по-малко от 20 кадра в секунда? Знам, че този Celeron е зле, ама и очаква да е толкова зле. Нека да сменя резолюцията на 640 на 480, да видим дали ще е по-добре. Ами, 25 кадра, ама поне е по-добре. Това е най-важното. То пак се е бая откачено, че една 25 годишна игра върви с 25 кадра в секунда. Ама, каквото такова. Тази игра мисля, че също е заключена. Или може би не. Не знам. Ма поне върви добре. О, полицията между другото ме е. И сега нека да избягаме тая античност и да се телепортираме към 2001-2002 година с GTA 3. Използвам максималната draw distance, както и максималната 1366 на 768 резолюция. Най-накрая нормалната 3D GTA. Между другото, как по дяволите GTA 3 върви по-добре от GTA 1, Лондон и 2? Кво става тука? Защо GTA 3 върви с 54 кадра, пък GTA 2 и 1 с 24 кадра? Между другото, нека да видим тези водни ефекти, защото са тежички. Идеално, 30+, Intel HD Baytrail ги поддържал, малко позабива при тия ефекти от пожарница кранове, ама хей, поне може да се играе без проблеми. Но често казано, това всеки го очакваше. Нали така, малко ми е скучно, нека да се позабавлявам малко. Не знам, що се бива с жена, между другото. Не го правете това в реалния живот, между другото, с никой човек всъщност. Не го правете. Хей! Хей, агент! Отси, ще стреляш ли, а? Ще стреляш! Я ти... Мишан Фейлд! GTA Vice City. Както при GTA 3 използвам максималната draw distance и максималната резолюция. То реално GTA Vice City като че ли малко по-добре върви от GTA 3. Нищо, че GTA Vice City има още по-хубава графика. Виж, че дори тия текстури не изглеждат чак толкова зле. Дори за сегашните стандарти, то някои съвсем нови игри имат по-ужасни текстури на ниски настройки от тези на GTA Vice City от 2002 година. Това е доказателство, че сегашните игри са оптимизирани от маймуни. Нека да видим този фонтан, защото трябва, и вижте, Intel HD Graphics Bay трябва се справят безупречно. Дори вътре в самия фонтан не е чак толкова зле. Малко пада под 30. Ама
Толерира се. Ой, това там е много хубава кола. Съжалявам, мила дама, ама просто ми харесва колата ти. Съпругът ти ще ти купи нова, ако изобщо имаш, че. И да. Аз бих се забавлявал цял ден в GTA Vice City на Селерон Шампион. И просто не може да ни тестваме GTA San Andreas. Използвам ниските настройки, както и тази резолюция, максималната е, която играта позволява да използвам. Но както и да е. Между другото, MSI After е и тая мишка. Защо бе San Andreas? А, така. Така е по-добре. MSI Afterburner не работи според някаква причина в GTA San Andreas. Просто отказва да се появи, но няма проблем. Имаме се жълтия фрапшчо. Хей, Балос. Здравейте, Балос. Нека да се помеся малко с вас. Защото го заслужавате. Защото тъй казвам. Нека също и да видим една яка експлозия, нека къде тая полицейска кола да я разруша. А, не успях да я разруша. Здравейте, полицай. О да, нека да видим и още една експлозия. Малко да накараме селерончето да по... умрях! Що? Иначе, за GTA San Andreas, мисля, че няма какво друго да се каже. Ако използвате лаптоп с такъв Intel Celeron през 2024, GTA San Andreas е една от игрите, които, ако някак си още не сте я играли, задължително трябва да играете. Работи идеално, както може да се види и какво друго да се каже. Всички знаем за GTA 5, 4, San Andreas и проче. Но чували ли сте за GTA Advance? Тя е много advanced тази игра. Тази игра между другото е ексклюзивна за Game Boy. Game Boy Advance. Ето това са настройките ми за емулатора, който използвам и... Вау! Вижте, тая е прекрасна графика. По-добре от GTA 1. Фрап се показва 60 кадра, но това ми изглежда по-скоро... Кът 15 кадра, а не 60. Може би емулатора просто се опитва реалистично да емулира геймбоя за той. И то самия факт, че има GTA игра за геймбоя се е откачено. Иначе не знам какво друго да кажа за тази игра. Освен че почти никой не е чувал за нея. Нека да се завърнем в малко по-модерна обстановка. Това е GTA Liberty City Stories, игра, която сигурно пак много от вас не са чували. Честно казано, да се признавам, не съм я играл екстензивно преди. Емулирам я с емулатора PPSSPP. Това са ми настройките за емулатора. PPSSPP е емулатор за PSP-то. Първите ми впечатления са, че Селерончето върши добра работа. Емулирвайки PSP-то в GTA Liberty City Stories. Аз се бе, какво да направя с тая ужасна графика? Малко падат кадрите, ама... Малко slow motion от време на време, ама нещо. Нормално е тъй процесора от време на време да прави проблеми. Ако и вие използвате Celeron като мене, сигурно сте свикнали. Ей, тъй процесора ви да е на 100%, щото си иска. Малко позабива също така, ама... Watch your goddamn tongue! Съжалявам за инглиша, ама... Той е пътник до мене голям и... Голям педал, ей! Няма да се връщам в колата с този Минзио. Да си гледа работата. Нека малко да подскачаме, за да се по-успокоя. Ах, колко е красива тази 8-битова природа. Чувствам се в хармония със себе си. Има също така и GTA Vice City Stories, която ей така върви.
и изглежда, според вас коя игра изглежда по-добре? GTA Liberty City Stories или Vice City Stories? О, това е много хубав автомат. Нека да го откраднем. О, да, нека малко да го поизпробваме този автомат. Нека също и малко експлозии да видим. Иначе да, изглежда, че Liberty City Stories и Vice City Stories също вървят добре. О, вау, 269 кадра в секунда! Вау! Сега нека да апгрейднем още повече с GTA 4! Една от най-зле оптимизираните игри в света, поне така казват повечето хора. Използвам минималните настройки, както виждате. Плюс това използвам и този мод за бавни компютри. Използвам втората конфигурация, ето е тази. Както и резолюцията 640 на 480. Прекрасна резолюция, знам. Не се притеснявайте, ще споделя линка за изтегляне на мода в описанието. Честно казано съм изненадан колко добре върви GTA 4, имайки предвид репутацията на версията за Windows. То 25 кадра, 27 не е супер гладко, както и тия с RTX 4090 обичат да казват, ама за мен си е идеално, имайки предвид, че това е GTA 4 и най-вече имайки предвид спецификациите на лаптопа в този клип. Не знам какво друго може да искате. Тичай, Нико, тичай! Що се умори? Откани я тая прекрасна кола. Супер реалистична кола, гледайте! Добре, сега наистина е реалистична. Това е част от мода, дами и господа. Вижте, дори като карам бързо, пак се върви прекрасно. Спри да викаш! Нека малко да видим тия прекрасни физики. Чудесно! Това е една от причините, по която всеки обича GTA 4. Ей, що тръгваш, бе? Къде отиваш? Яйце набия! С това, че тръгваш без моето разрешение. Се оправиш. Ако съм на 100% честен с вас, аз бих се забавлявал. Вас нямам много високи стандарти, не знам за вас, но според мен това е, както викат на английски, playable. Нека все пак да видим малко експлози. Трябва малко по-бързо да... Мърни се, бе! А, така. 17-18. Че пак добре, бе. О, 369! Прекрасно! Едно от любимите ми неща, които обичам да правя в GTA 4, когато бях малък, е да тероризирам тая болница. Иначе, явно, една от най-зле оптимизираните игри в света може да се играе на един серверон, който е по-ужасен от процесори от 2006 година. Направо не е за вярване, наистина ви казвам. И някои хора до ден днешен пишат, че GTA 4 върви ужасно на някои супер хубави компютри. Пък вижте, тук добре върви на този серверон. Какво става тука? Ако се чудите за епизодите, ето това е The Lost and Damned.
И това е The Ballad of Gay Tony. Като споменах гей, знаете ли, че в моята държава наскоро забраниха лъгъбата пропагандата в училищата? Най-накрая едно разумно нещо, което нашите политици да направят. Всичко благодарение на партия Възраждане. И това е само единствено заради вас и вашата предателска, отцерогателска и майкопродавска политика. Ето ви още една GTA игра, която не толкова много хора са играли. Това е GTA Chinatown Wars, която играеш като китаец. Разбира се, то що би се казвало Chinatown Wars. Тайна, много интересни физики има. Ще какви юморци има. Ще какви юморци има този китаец. Направо подскач, направо тия коли. Скачат. Това е сигурно най-силният главен герой в цялата GTA поредица. Иначе, GTA Chinatown Wars. Между другото, тази игра пак я емулирвам с PPSSPP емулатора. И въпреки, че тази игра е по-скоро базирана на картата на GTA 4, явно върви добре. Но, както и да е, до тук бяхме с старите GTA игри. Сега нека да преминем към GTA 5. Значи, вие си нямате представа колко много работи трябваше да направя, за да я накарам тази игра да работи като хората. Първо, трябваше да сменя висинка на half, защото иначе играта отнема 20 минути за да зареди. Второ, трябваше и да увелича качеството на текстурите на high, защото иначе играта по някаква причина забива много повече с ниските текстури. Трето, трябваше да увелича приоритета на GTA 5 от диспетчера на задачите на висок. Използвах и тази специална програма, за да оптимизирам използването на RAM паметта. Освен това използвах модифициран конфигурационен файл, 1 трилион модове, но и какво ли още не трябваше да направя? Заключих кадрите в секунда на 15 с Riva Tuner и ето това е финалният резултат. Знам, че изглежда отвратително, изглежда по-зле даже от GTA San Andreas, ама поне работи играта. Между другото, вижте ми колата. Липсват и гумите. Виж колко високо технологично става плаваща кола. А вижте обаче какво става, ако изляза от нея. Прекрасно. Също и героя ми изглежда прекрасно, както и народа като цяло. Така обаче да скачим бата, пуп, ползваме плаваща кола. Ако мене ме питате лично, аз казвам, че бих играл по този начин. Нищо, че тая графика е по-отвратителна от тази на GTA San Andreas, както споменах. Има малко изчезващи текстури заради процесора, въпреки всичките рапци, които направих, за да оптимизирам той чудовище. Ама, какво да се прави? В интерес на истината, GTA 5 на този лаптоп върви по-зле от GTA 4, което е доста странно, имайки предвид, че Windows версията на GTA 5 има репутацията за това, че е добре оптимизирана и прочее и прочее. Но познайте какво, на този лаптоп явно една от най-зле оптимизираните игри в света върви по-добре от една от най-добре оптимизираните игри в света. Ако се интересувате как оптимизирах GTA 5 до тази степен, ще споделя линк към видеото, където обяснявам всичко в описанието. И най-накрая, за да спра разпространяването на антиселеронска пропаганда, ще трябва да убия етуй проклето тигърче, за да прекратя отровното дело на Криспи, Лайна Стек, Типси и всички тия рандом геймик и нечи проклети антиселеронски пропагандатори. Ех, само колко е красив този Лос Сантос. Прекрасна гледка. Бих приключил до тук тестването, но все още имаме да тестваме дефинитив версиите на GTA 3, Vice City и San Andreas. Дефинитив майната ми, дефектив по-скоро. Сега нека да пробваме GTA 3, Defective Edition. Да видим дали ще
поработи, дай Боже да не тръгне. Разбира се, че трябва да излезеш от тая пустащина от диспетчера на задачите. Добре, я да видим Vice City. Познайте какво? GTA Vice City Defective Edition също крашва. И най-накрая остава San Andreas. Ами и тя крашва. Слава Богу! Значи сме до тук с тестването. И сега нека все пак да отговоря на въпросите, които зададохте. Първи въпрос от Кейдън Дейвис. Какво те вдъхнови да започнеш този канал? Освен супер бавния лаптоп, който видяхте как подкарва GTA игрите, също така имам и друг много по-мощен Lenovo Legion Y520. През юни 2021 година, докато играх War Thunder на него, поради факта, че преди лаптопа имаше само един супер бавен хард диск без SSD, играта и цялата Windows 10 като цяло решиха изведнъж да замръзнат. Следователно, импулсивно реших принудително да изключа лаптопа ръчно от бутона за включване и изключване, което, незнайно как, прецака Windows-а изцяло. По това време, майка ми беше в не много хубава връзка с един инструктор, а единственият майстор, когото познавахме, ни каза, че е трябвало да се смени хард диска, което би коствало 400 лева. В крайна сметка ми се наложи да използвам стария лаптоп. Следователно, реших да започна да качвам клипове, показвайки колко е бавен старият ми лаптоп, ей тъй, просто за забавление. Като се вдъхнових и от други ютубери, които качват подобни видеа, и ето как се зароди канала. Втори въпрос от Къс1945. Ако би сътрудничил с някой друг ютубър, с кой би било и защо? Категорично с ZRoams Gaming. Той е легендата на бенчмарк клиповете. Той беше един от вдъхновенията ми да започна този канал. Но ако LowSpec Gamer все още качваше от стария тип видеа, тогава той щеше да ми бъде изборът без спорове. Трети въпрос от Fallout New Vegas Enjoyer. От кой град си? Аз съм от Стара Загора, който е шестият най-голям град в страната с население от 135 000 души. Градът има изключително дълга история, датираща още от времето на траките. По време на руско-турската освободителна война от 1877 до 1878 година, градът беше напълно опожарен от армията на османският паша Еврейн Соломон Леви, по-добре известен като Сюлейман Паша. Четвърти въпрос от Cadet Gaming. Ще направиш ли клип за това как си оптимизирвам сегашния ми лаптоп за игри? Кой лаптоп? Този или този? Кой по дяволите? Иначе, просто изтегли Windows X Lite или която и да е олекотена версия на Windows 10. Лесно! Пети въпрос от Bomb4XT. Можеш ли да направиш клип на това как да подкараме Far Cry 3 на супер бавен компютър? Да, ще направя такъв клип някой ден, братле, спокойно. Шести и финален въпрос от Сайма Чордари. Мога ли да подкарам Hearts of Iron 4 на лаптоп с Celeron N4100 и 4 GB RAM? Ами от есента на 2021 до пролета на 2022 използвах един училищен лаптоп с Celeron N4120, Intel Ultra HD Graphics 600 и 4 GB RAM. И една от игрите, която играх на него за кратко, беше Hearts of Iron 4 с всичките DLC-та. Да, вървеше, макар и сравнително бавно, разбира се, но пак се позабавлявах малко. Затова казвам, че да, можеш да подкараш Hearts of Iron 4 на лаптоп с Celeron N4100 и 4 GB RAM. Така, надявам се, че ви е харесало видеото. Отново ви благодаря много за това, че достигнахме 1000 абонати и желая на всички приятен ден!